Добре дошли на всички състезатели на поредното издание на Соломон Витошев Трейл 2025. Около 700 състезатели ще стартират в това наистина тежко и предизвикателно трасе. В трите дистанции 12 км, 27 км и 40 км. 3, 2, 1, старт! Трите дистанции дават повече възможност на повече хора да тичат, защото не всеки е подготвен за дългите дистанции. Има хора, които са дистанции, но не отиват в планината, защото просто няма страги. А това, което е организирано, им предоставя тази възможност, смелост и могат да отидат и да се докоснат това да тичат в планината. Това е хубаво. Трасето беше малко по-мокро от предните издания, все още имаше сняг на места, но пък това го прави малко по-близко до скайранинг бяганията. Не само бягане в високата част, но и наличие на сняг, скални участъци, цялата тази кал, която трябваше да преминем.